Продължаваме с личните местоимения и спряжението на глаголите. Ето ги личните местоимения на български. Имаме единствено и множествено число. Първо лице единствено число на български е аз. На английски I. Второ лице единствено число you. И трето лице единствено число he, she, it. Сега множествено число. Ние, we. Вие, you. И те, they. Няма разлика между единствено и множествено число на второ лице и в двата случая е you. Включително и когато искаме да използваме по-уважителна форма, както например на български казваме благодаря ви, на английски няма промяна. Остава си същото. Thank you. Сега нека се опитаме да спрегнем този глагол. Това е съм или to be. И започваме с първо лице единствено число. I am. Аз съм. После you are. He, she, it is и за трите. И множествено число. We are. You are. They are. Навсякъде слагаме are, с изключение на I am и he, she, it is. Нека сега пробваме да спрегнем друг глагол. Например, run или бягам. В първо лице единствено число на български аз бягам или на английски I run. После второ лице you run. Той, тя, то бяга, he, she, it, и тук имаме една особеност. Трябва да сложим s накрая. И става he, she, it runs. Продължаваме с множествено число. We run, you run и they run. Както виждаш, навсякъде глаголът запазва формата си, с изключение на трето лице единствено число, където добавяме s. S се слага винаги в трето лице единствено число сегашно време, но има някои особености и сега ще ги разгледаме. Видяхме, че правилото си е само да добавяме s накрая, както е he runs. Има глаголи обаче, които завършват на двойно s, ч, x или ш. Ако добавим единствено s накрая, глаголът ще звучи странно и ще е труден за произнасяне. Например, глаголът catch, което означава хващам, той завършва на ч, ch. Ако добавим само s, ще трябва да го произнесем catches. Някакси не върви. Трябва да има някакъв гласен звук между ч и s. И за това в този случай се добавя es. И catch става catches. He catches. По същия начин, ако имаме push или button, завършва на ш. Ако сложим само s, ще стане pushes. Затова и тук слагаме es и става pushes. He pushes. Значи, ако глаголът завършва на двойно s, ч, x, ш, добавяме es. Това е първото изключение. Добавяме es и в още един случай, ако глаголът завършва на o, както go, отивам или ходя, и do, правя. При тях в трето лице единствено число ще стане he goes и he does. И другото изключение, ако глаголът завършва на y. Сега тук имаме малко особености.
трябва да обърнем внимание дали звукът преди Y е гласен или съгласен. Ако е гласен, само добавяме S. Ако е съгласен, Y трябва да го променим на IE и тогава да добавим S. Например, имаме play, играя или свиря, и fly, летя. И в двата случая имаме Y накрая, и за това трябва да проверим какъв е звукът преди това Y. В play имаме A, т.е. гласен звук. Значи не променяме нищо, само си добавяме S, както си е правилото. И става plays, he plays. Във втория случай имаме L, съгласен звук, значи първо превръщаме Y в IE и тогава си добавяме S. И става flies, he flies. Това за изключенията, значи правилото е към глаголите от трето лице единствено число в сегашно време да добавяме S. Ако глаголът обаче завършва на двойно S, Ч, X, Ш или O, добавяме ES. Ако завършва на Y, проверяваме какъв е звукът преди него. Ако е гласен, спазваме правилото и само добавяме S. Ако е съгласен, променяме Y в IE и тогава добавяме S.